Здравейте, аз съм Илана Буковска и добре дошли на първото четене на Наследника. Седма глава – Храмът на вечните. Защо сте тук днес? За да може да слушаме наследникът. Храмът на вечните стоеше между реалното и невидимото, скрит сред късти гори, недостъпен за пътища и карти. Изглеждаше близо, но бе невъзможно далеч. Самата ми същност, разчленявайки всеки недостатък и страх. Вълнувате ли се за филма на Наследникът? Да, много. Да. Какво смятате за трейлера? Тази нощ е краят на човешкия ви жизнен път. Много яко. Ами да. Кой ви е любимия герой от книгата? Виктор Мордем. Заради Виктор Мордем, нали? Какво би казала на зрителите за филма? Българското кино да се развива, да дава шанс на младите хора. Ако трябва, ще гледате филма по 2 или 3 пъти. Кой е любимият ти български актьор? Йоана, защото гледала съм и всички филми и много ми харесва.